Добре дошъл в своят онлайн бизнес, сайтът на Oriflame. Влизаме в моят профил и разглеждаме основното меню. Там ще видиш своят консултантски номер, кога свършва каталога, кой е твой спонсор, как върви твоят бизнес за този каталог, колко лични бонус точки имаш, колко групови бонус точки имаш, естествено дали имаш парички в портфела, които можеш да изхарчиш за следващата си поръчка и да не пропуснеш бонусите, които можеш да вземеш от Oriflame. Тук надолу можеш да видиш своите поръчки, но нека се върнем отново на основното меню. Отиваме в моят бизнес и там можеш да видиш всеки твой бизнес партньор или член, който има Oriflame портфел, т.е. сума в Oriflame системата, която може да изразходи при следваща поръчка. Връщаме се отново в основното меню и отиваме на моят бизнес и управление на структурата. Там можеш да видиш справка за активност на всеки един от твоите партньори, разпределени по каталог и разбира се филтър с неактивни партньори, активни, продаващи уелнес продукти, не продаващи уелнес продукти, всички спящи, всички активни, всички неактивни. Разбира се, това определяш сам ти по какъв филтър искаш да сортираш своят екип, за да можеш да направиш план за следващият каталог. В тази справка можеш да видиш номер на партньор, името му, имейл адрес, телефон за връзка с него, колко бонус точки е имал в даденият каталог и всичката необходима информация, която те интересува. Тук можеш да сменяш каталозите до 1 година назад. И естествено можеш да запазиш справката в екселски вариант. Можеш да я изтеглиш на лаптоп или на твоят мобилен телефон. Връщаме се отново в основното меню, където можеш да разгледаш останалите възможности, но нека да видим документи за възнаграждение. Тук можеш да видиш предходният каталог, колко парички си изкарал и естествено да си изкараш документ за това, справка. Можеш да я изтеглиш на мобилното си устройство. Връщаме се отново в основното меню и може да разгледаме останалите опции, като справка за нови партньори, перфектен старт, квалификация за титла и така нататък. Нещо друго много интересно са нашите бизнес инструменти. Отиваме там, кликаме на бизнес инструменти и виждаме няколко обучения и то безплатни от компанията. Като например wellness обучение, различни онлайн обучения, можеш да натиснеш на всички останали налични обучения и там ще излезнат NoFage обучение, изграждане на личен бранд, гайд за фондютени, естествено спирали и основни въпроси във връзка с защитата на личните ни данни. Тук можеш да разгледаш също курса. Връщаме се обратно. Пробваме NoFage курса, естествено грижа за кожата е нещо много интересно за дамите. Тук можеш да научиш по-подробно за влиянието на околната среда, за агресивните външни фактори, които влияят на състоянието на кожата ни. Ако прекъснеш курса, напредъкът ти ще бъде запазен и винаги можеш да се върнеш оттам, докъдето си стигнал. Ето по-лесен достъп до тези обучения. Връщаме се отново на бизнес инструменти, където може да разгледаме онлайн каталози и брошури. Нашият каталог в момента Oil-Sophie, Duology, Wand, NoFage, следващ каталог, естествено перфектен старт
и нашият план за възнаграждение, разбира се. Тук можеш да кликнеш на онлайн каталога и да го разгледаш или препратиш. Връщаме се отново на основното бизнес меню, където продължаваме с бизнес инструментите и кликаш на инструменти за регистрация. Там можеш да видиш регистрация на партньор, регистрация на член, международна регистрация и така нататък. Тук естествено регистрация на партньор имаме да попълним име, телефон, дата на раждане и някои от най-важните данни на човека, който искаме да присъединим. Същото е и когато искаме да присъединим член към нашия екип. Име, телефон, година на раждане и Oriflame системата му изпраща имейл или SMS за потвърждение. Тук отгоре можеш да копираш линка и да го изпратиш на дадения човек. Също работи. Имаме опции за чуждестранна регистрация в страните, които виждаш в падащото меню. Това е за наша лична чуждестранна регистрация. Ако имаме познати, които живеят в дадените държави, спокойно можем да си направим един чуждестранен код за дадената държава и да го препратим като линк на човека, който живее в държавата, за да може той също да ползва услугите на Oriflame в страната. Ето виждате, имаме Хърватия, примерно, изпираме и даваме на регистрация и моментално получаваме имейл на нашата поща с парола за активация. Нещо друго, което може да разгледаме е опцията Споделяй и спечели. Тук, когато скролнем малко по-надолу, виждаме как в момента би се изписвал нашият линк. Получаваме опции за два линка. Единият за пазаруване с Oriflame и един за регистрацията в нашия екип. Тук може вместо нашият персонален код да напишем своето име или обратното. Това ще го разгледаме в един отделен клип. Това беше кратката обиколка на твоят онлайн бизнес сайт. Надявам се ти е било интересно